Здравейте, мои падони, и добре дошли в влог седмица 7 май. Последният влог от влог седмицата за този месец. Часът в момента е 11:48 и искам да си направя някакво кафенце. За целта трябва да взема чаша от хола, да я изплакна от нощното какао и си направя едно специално 3 в 1 с вода, мляко и какао. Здравейте, мои млади първани! Часът е 9:20 и аз инсталирам Don't Starve, защото се заребих от стрим един и ще играя. Очевидно. Днеска цял ден на интернета ми се базик с мене. Като цяло. Иначе какво правих? Сега гледах някакъв филм по телевизията. Опитвах се да игра на Diablo днеска. 3 рана почнах, 3 пъти ми прекъсна нета и ме дисконектна. Много садваща работа. Учих по общество и култура на Великобритания. Няколко теми прочетох. Трябва да се учи. Не мога да седиш и да правиш нищо. Нали? И сега ще пробвам тази игричка. Надявам се да ме зариби. Ако ме зариби, мои клипчета да правя на нея. Което е добре. Тогава ще ви говоря по-късно тази вечер. Здравейте, мои падони. Часът в момента е някъде около 2. И е време да си лягам. Така че надявам се влог седмицата за този месец май да ви е харесала. Ако ви е харесала, цъкнете хареса ми на това клипче колкото се може повече. И коментирайте кой момент от цялата влог седмица до сега ви е харесал най-много. Да. Благодаря ви за гледането и аз ще лягам, защото е много късно. И нека си е добър с вас. Винаги.